да празнуваш столетие е знак за това, че житейската ти съдба е била благословена със светлина. Да празнуваш столетие е знак за това, че сърцето ти е призвано да побере повече мъдрост, любов и познание от всеки един от нас. Да празнуваш столетие е още един повод да си кажем, че всеки миг от живота е ценен и всяка мечта се заслужава. Ето така посрещнаха столетника дядо Нейко на площада на село Ястребово. Баща на дъщеря и дядо на двама внуци, четирима правнуци и една правнучка, мъжът не вярвал, че някога ще доживее един век. През годините се е занимавал с земеделие, но най-топли спомени пази от периода като домакин в един от енергийните комплекси в областта, точно когато е започвал строежа на комините му. Именно непрекъснатия труд го е съхранил до днес. Имам се един декар и полаградина, редовно солония. Да посея, да прикопая, да разместя. Само да има доброта между ота, да се слушат, да не орят, да правят мръси един на друг. Всякой създаден да живее. В последните няколко години камбана в Ястребово няма. При нужда от такава на всеки ритуал се е чукало на желязо, затова столетникът решава да дари една на селото. Средствата нужни за поставянето и са предоставени от община Опан.